Следва ти и Мундио в Запей България. С 100 кила си говорят за политика. Ти обяснил защо? Защото героят ни тази седмица започва работния си ден в 5, ама не сутринта, а след обед. И още нещо много важно. За първи път в тази кола аз няма да бъда единствения 100 кила. Готова ли си да го представиш? Представен е вече и той е до мене. Здравей. Ето го, 100 кила. Здравейте, чаята е влязала за месеца. Аплодисменти! Хей, Метал, благодаря, че ме поканихте. Кажи ни как си тези дни? Хващате ме тъкмо, като свършвам моята тренировка. И ви благодаря, защото сега ще ме закарате първо до вкъщи да взема един душ и после на работа. Много съм добре, започнах нов етап от живота ми, в който обръщам внимание малко повече на спорта. Когато се говори за рапър в България и не само, в представата излизат едни лоши момчета, които малко така живеят на ръба. Кои лоши момчета ще кажеш с днешна дата от рапа? Те момичетата са малко по-лоши от момчетата. Да, в музиката така се получи. В рапа директно ти приказвам. Да. Ти си човек винаги със социална ангажираност, винаги следиш процесите в държавата. Определено, да. Как прие това, което се случи с Виктор миналия петък? Това, което го видяхме по телевизията, може да го видиш навсякъде. Просто не знаех, че хората с, нали, тези фигури, политиците са станали толкова, нали, вече преумерка, арогантни и нагли, да, че могат дори и в ефир да ти го зададат. Те същите политици ни заплашват кой ти е роднината и къде живее и какво прави. Това е 2017 година, бе, хора. Ти получава ли си заплахи? Не, но факт, Виктор, вашия водещ нова телевизия, получи една така. Тай да изпеем една песен и по-ще си говорим. Добре. Готова ли си, майка? Поздрави се, опа, че знам слова Кърджо и Килата, бейби. Килата, агата, пауа, пръскал със с Гучи. Осънда вечера ще се случи на бацин, жирот с тутърпери. Два малчера са бакси, че са намери. Викам, че чупоко той сам ще намери, пак по плажа. Вреденки, бейби, хей, леди, бейби, леди, поне не уистожи, ме няма събута недели. Back to back, и back to back. Microphone 1, 2, 3, check, I got the spec, I got no. You got the shake, to money make. Маре, стигни си, дошли са да ни гледат хора. Ръцете горе, бейби! Искам ти съм пак-пак, да бъде с тебе как-как. Ще правя парти, пак-пак и ще бъде. Кажи! На здраве на всички в колата! Не пийте и не карайте! Много трудна песен ще ви избра. Yes. Аз честно ви кажа, мисля, че може да стана президент на тази държава след около 12 години. Би ли се кандидатирал? Сериозно? Би ли се занимавал с политика? Президент бих се кандидатирал, защото ще бъда самосиндикален извън партиите, които са ни познати сега. Ако от теб зависеше да оправиш нещо в тази държава, кое е първото, което ще хванеш да го подобриш? Лошото възпитание на хората. Много ми е неудобно, че се сблъскам с деца, които не знаят как дори да поискат снимка. И още по-неудобно ми е, когато тяхният родител стои до тях и не му дава примера. Добър ден, извинявайте, може ли, удобно ли е. А какво се случва? Ами стоя вечера, ми някой идва и ме чука по рамото и ми каже, че иска снимка. Ами аз на 6 години ми обясняваха, когато ям, съм глух и няма. Как да се обърна, като за мен си абсолютно непознат човек? Смъкваш ми MP3-ките безплатно от интернет. Носиш ми салфетка за автограф. Значи, дай малко от себе си, бе. Принтер има на 5 метра. Ходи от Google и скара една снимка. Ако ще си ми истински фен, чукни в Google, купи един албум. Вътре съм се постарал да има плакат, за да може, като си ми истински фен, да седна на плаката, да ти го разпиша и наистина да получиш емоция. Това с MP3-ките е голяма, е много болна тема на много музиканти в България. Вижте, аз правя музика от 10 години и знаете ли, че моят бизнес е нелегален? И то не от моята страна, от на слушателя страната. Слушателите в България, малцина са феновете ми купуват дисковете. Всички други са ми големи фенове, ама ги слушат от Ютуб. А пък като отида при майка му в магазина и каже един хляб, майка му ми вика лев и 50. Що трябва да ти плащам?
Нали ми слушаш песните в интернет, не мога ли взема един хляб и да си бягам? Ами като стана на 50 години, как ще накараня децата ми и жена ми? И каква файда от той, че съм бил известен? Добре, кажи ни какво предлагаш? Какъв е изхода? Елементарно нещо, закон. За разлика от големите лейбъли, аз се продуцирам абсолютно сам. Всеки един клип е платен от мене, всеки един запис е платен от мене, всеки един мастеринг е платен от мене, гардероба ми е платен от мене, горивото участието е платено от мене. Значи аз съм супер нелегален бизнесмен. Супер нелегален. И не ма гледайте мене. Гледайте Сигнал, гледайте Щурците, гледай Васко Найдов, гледай Орлин Павлов, гледай нито един не печели Белослава, нито един не печели от музика. Всеки се спасява поединично. Магазин за дрехи, ресторант, ще водя сватба, ще е на упрайса. Ама това не е окей за нас. Много ми е лесно да избягам в Берлин или в Штатите като българите. Това е лесното. Само, че трябва да останем тук в България, за да можем да се опитаме, ако не са възпитани децата, всеки ден тегля по 10 речи. Знаете ли, възпитаните деца ще постигнат всичко, което желаят. Трябва да казвате добър вечер, добър ден, може ли, извинявайте, благодаря. Хем не съм им никакъв, аз не съм майка ти и баща ти да имам време за тебе. Нека да не спим и да бъдем себе си сега. След Маги Джи и Килата Елеве ще се видим отново в втория комплект. Отнесете кучите ми, капер носи кучите ми, в главата вечите ми, това е моето радио. Отнесете горе, отнесете кучите ми, капер носи вечите ми, капер носи ми, това е моето радио. Софиянска заедно с Килата 100. Това е нашия Мондео. Добре. Мондео, Мондео, Мондео. Да, Мондео, добре. Аплодисменти, аз майка съм.